Почва се. Диабетиците. Мамата на 40. Това трябва да се поясни. Аз с тази шапка ще забра, казвам ти. Само ще ви покажа снимка на един човек, дед вчера се опита да ми открадне кучето, ако го видите някъде. Зад камерата е майстора на англите. Ще да направим едни... Някак сме ще да направим едни коледни ръце. И да се наблъскаме с донати. Real shit. Чо скоро не сме яли мръсна храна. Трябваше едно кафе да издъни аз. Вече съм ударил един монстър. Ти има ли ден, в който ден си ударил монстър? Не. По 2 на ден минимум. Брат, не можа да вземеш по-хубави... Мисъл... Кои са по-хубави? Пи си гейски донати, брат, гледай какво е. Чакай, не бяха 9 доната. Бяха. Ти нито един не изяди, да? Не, съм. Чакай, ти изяди 5 доната, ли? Май да. Един час кардио после. Как е час кардио, бе? Брат, ти нормален ли си? Ко ти става? Ще го ядеш ли то тука? Изпърши си брадичката и остай донати, ти малко ти си по-отдял. Ти Венци ще го яде. Не бе, дай го. Че луте си за човек, как изяде 5 доната? Даже 6 си изял, май. Аз изядах 2, един във вас, един тука, има един, ти си изял 6 доната, мършо. Прасе такова. Добре, няма да имам повече. Какво не се смеете, какво? Никъде не пише, че не мога да бъда вече като дяколе. Логично е да почнем с трицепс. Логично е да почнем с лежанка. Остай то с донат, брат. Спри да го гледаш, спри да го пипаш, спри да стоиш около него, спри да си го придърпаш. Кой цари за гаражите си първо? Това печава като торпедо. Какво беше това, бе? Да не ме пипаш. Не дай, снимай там. Мале, той е голям кадър. Това трябва да е за стори. Ела сними истинските ръце тука. Виждаш ги те с манички? Малкият пчелар. Изглеждаш прилично. Мисля ли си да състезаваш? Да се пускаш? Не. Как малък футбол тренер. Идеално е така. Даже Ама аз не... А какво ми казвам да застава на двоен бицеп? Защо? Как ще се хванем? Хубаво да заставим идеалното еднакво е така. Даже мога леко се наклони към него да изглеждам по-голем. Абе. Чакай, то с малкия коми се вре тук.
Бегай, че много си прасерата. Бегай, ще удара, казвам ти. Какво ще правим за трицепс, така? Да. Майко, ще се пръсне ръката, ако става. Ще съм дядо Коледа, пък газа ми като на Снежанка. Една лека и приятна тренировка за ръце. Много ми е коледно. Какво мислиш за това, бе? За масажа на простатата? Кажи честно мнение. Брат, какво порно гледаш ти, бе? Че какъв мъж си, ако не обичаш масаж на простатата? Еш, тук има храна. Нека ще. Мога да сме облечени като пълни идиоти, но сме най-яките в залата. Няма ли да качиш килата, или? Бе, че те ритнем. Разкарай се! Мисля да я максна тази машина. Малец си дигнал килограмите, да? Айде да ти видим. Та, какво се смее, 95 шма? Ако смееш това плитко дупи, бе. Това плитко дупи ми се смееш, бе. Бате, газа ме е по-як от на 90% от путките. А не съм тренирал какака от месец, колко вече. Дай да направим един хубав дроп сет и да бегаме. Айде. Toxic. Праги ти цял ден. Бас майки ли са бас тук сега? Готов ли си? Защото аз съм готов. О, ето го. О! Малки е избягал от Алкайда. Ти обаче си най-простото джуджи на дядо Коледа. Ти пък си най-грозното. Тони, няма си имаме по празниците, чак вече другия месец. Ще направим една много хубава тренировка.
с състезателка по бикини фитнес, която ще ни покаже как да тренираме задно бедро и дупе. По-скоро може би на него не знам дали ще мога аз, но най-вероятно ще мога, защото ще правя задно бедро. Сме планирали с още един готин състезател да тренираме нещо яко. Какво ще тренираме с него? Гръб, гърди, нещо яко. Те ще водят въпросните тренировки, за да е по-интересно, защото горе-долу сте виждали вече по каква методика тренирам аз. Коце, ще кажеш нещо? Това беше от нас, драги зрители. Весели празници, да се прекарате хубаво с вашите семейства. И ще се видим до година. Peace.